Слава на Бога, здравейте всички, аз съм Сара и днес Бог иска да ви предам това послание. И посланието е: не се страхувай. Посланието е: не се страхувай. Това е послание като пророческо послание. Бог иска да ти го каже това на теб днес. Специфично, специално слово за теб. Но освен това е и учение от Словото, защото Бог ни учи в своето Слово. Бог ни казва да не се страхуваме. На толкова много места в Библията се казва: не се страхувай. Слава на Бога. Казва се: не бой се. Под различни форми се среща това изявление, но слава на Бог. Бог ни казва: не бой се, не се страхувай. Сега ние сме научени от деца, всеки един от нас, да се страхуваме от какви ли не различни работи. Някои може би смислени, някои безсмислени, независимо как ни изглеждат нещата. Но когато пораснем, когато не сме вече деца, е време да се замислим кое нещо идва от Бога и кое нещо не идва от Бога. Защото всяко дадено добро и всеки съвършен дар е откъде? Отгоре. И слиза от Отца на светлините, у когото няма изменение или сянка на промяна, слава на Бога. Така се казва в Библията. От собствената си воля ни е родил чрез Словото на истината, за да бъдем един вид пръв плод на Неговите създания. Слава на Бога! Но всяко дадено добро и всеки съвършен дар, всяко добро нещо, всяка добрина е откъде? От Бога, от Господа, от нашия небесен татко. Затова нашия небесен баща ни дава всяко добро нещо. Затова ние се обръщаме към Него и го търсим Него. И тези неща, които са ни научили да се страхуваме, трябва да си помислим сега. И Библията ни казва, че страха не е от Бога. Защото Господ ни казва: не се страхувай, не се бой, не бой се. И така нататък. В първото послание на Йоан, глава 4 и стих 18 се казва: в любовта няма страх, но съвършената любов пропъжда страха. Защото, искам да обърнем внимание на това тук сега, се казва: защото страхът има в себе си наказание и който се страхува не е усъвършенстван в любовта. Страха измъчва, то е мъчение. Нека да прочетем от благословеното Божие Слово и да бъдем благословени тук сега, като прочетем. Това е първото послание на Йоанна, глава 4, от стих 15. Ще прочетем малко повече около този стих. Който изповяда, че Исус е Божият Син, Бог пребъдва в Него и Той в Бога. И ние познаваме и сме повярвали в любовта, която Бог има към нас. Бог е любов. И който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог пребъдва в Него. В това се усъвършенства любовта в нас, когато имаме увереност в съдния ден, защото както е Той, така сме и ние в този свят. И сега стих 18, който прочетохме вече: в любовта няма страх, но съвършената любов пропъжда страха, защото страхът има в себе си наказание. И който се страхува, не е усъвършенстван в любовта. Ние любим Него, защото Бог първо възлюби нас. Най-голямата причина да не се страхуваме е за това, че знаем, че Бог ни обича и Той се грижи за нас. Слава на Бога! Сега, не се страхувай, се казва днешното послание, това е заглавието. И след като погледнахме на тези неща в книгата на Йоан, в Яков, ще видим сега и в Исус Навиев, глава 1 и от стих 5. И Бог говори на Исус Навиев и му казва: никой не ще може да устои против тебе през всичките дни на живота ти. Както бях с Моисей, така ще бъда и с тебе. Няма да отстъпя от тебе, нито ще те оставя. Не се страхувай. Защо? Няма да отстъпя от тебе, нито ще те оставя. Бъди силен и смел, защото ти ще поведеш тези люде да наследят земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Само бъди силен и много смел.
Само бъди силен и много смел, за да можеш да спазваш целия закон, за който слугата ми Мойсей ти даде заповед. Не се отклонявай от него ни надясно, ни наляво, за да имаш добър успех. Бог ни даде своите заповеди, своят закон, своето слово, защото Бог е добър и Бог ни обича. Затова казва Бог, ако изпълняваш, ще бъдеш благословен, ще имаш добър успех. Не се отклонявай от Божието Слово, ни надясно, ни наляво. Ще бъдеш благословен, както се казва в Второзаконие, и също така ще имаш добър успех, както се казва тук в Исус Навиев. Но Бог му казва на него също така, бъди силен и много смел. И тази сила и смелост също се изисква, за да можем да изпълняваме Божието Слово. Тази сила и смелост идва от него също. Но ние трябва да поемем тази отговорност, да имаме това желание. Бог ще ни даде по своята благодат това, което ни е необходимо. Силата и смелостта ще дойдат от него. Стих 8. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Ето, заповядвам ти, бъди силен и смел. Да не се плашиш и да не се, страхуваш, защото Господ, твоят Бог, е с тебе, където и да идеш. Каква е причината да не се страхуваш? Ами Бог те обича, Бог се грижи за теб. И Господ, твоят Бог, е с тебе, където и да идеш. И също така казва Бог тук да изпълниш сърцето си с Неговото Слово. Това също ще ни помогне да се отървем от страха и да познаем Бога. Да се запознаем с Него, с Неговия начин на мислене, да позволим да оставим Бог да работи върху нас, да промени нашите мисли, нашия начин на живеене, на виждане на живота, и Той ще ни помогне. Той ще ни помогне да мислим като Него, да мислим Неговите мисли, да го следваме и да Му служим също така. И ще бъдем благословени. Ще имаме дори добър успех, както се казва в книгата на Исус Навиев, глава 1 и стих 7. Бог ти казва днес на теб, посланието, което Бог ни дава днес, е: не се страхувай. Слава на Бога. Амен. Искам да прочита тук още един път от Исус Навиев. Ще бъдем благословени като четем Исус Навиев, глава 1, стих от 5 до 9. Никой не ще може да устои против тебе през всичките дни на живота ти. Както бях с Моисей, така ще бъда и с тебе. Няма да отстъпя от тебе, нито ще те оставя. Бъди силен и смел, защото ти ще поведеш тези люде да наследят земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Само бъди силен и смел, за да можеш да спазиш целия закон, за който слугата ми Мойсей ти даде заповед. Не се отклонявай от него нито надясно, ни наляво, за да имаш добър успех. Ни надясно, ни наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, но да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея, защото тогава ще напредваш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Ето, заповядвам ти, бъди силен и смел. Да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ, твоят Бог, е с тебе, където и да идеш. Бог да ви благослови всичките. Ако не познавате Исус все още, ако не сте го приели за свой Господ и Спасител, поканете го сега в живота ви, в сърцето си. Кажи: Исусе, идвам при теб и те приемам. Ела в живота ми, ела в сърцето ми. Давам те живота си, Исусе, ще те следвам. Отказвам се от дявола, от греха и от миналото и тебе ще следвам, Исусе. Нека твоята воля да се извърши в живота ми. Теб приемам за мой Господ и Спасител
Исус Христос, Сина на живия Бог.